Аз повече от всички искам на полицаите, на пожарникарите, на военните, както на учителите, на пенсионерите, се вдигат доходи. И правиме всичко това, което виждате в момента, да се случи. В момента, в който сложим чертата и видим приходите, ще помислим и за тях. Обещал съм им, знаят, но на нас не ни отива да говорим празни приказки. Ще дойдат, ще извадиме сметките с министъра, и двамата министри, и на отбраната, и на МВР, и в спокойна обстановка, с това разполага държавата. Популистко и лесно да излезе така, 1 милиард, ще дадем повече. Но после някой вие, данъкоплатците, трябва да го платите. Ние така платихме за здравната каса 450 милиона, така платихме спартани, така платихме кугари, така платихме ербаси. Просто с всяко идване почваме да плащаме борчове. Никога не сме оставили борчове.